Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да монтирате Bluetooth слушалки в каска. Не е трудно, изисква малко повече търпение и се получава един отличен резултат. В видеото ще видите начина, по който ги правя. Два варианта са. Избирам в случая подходящ диаметър фреза, с която на ръка разпробивам пяната на каската. Изисква малко търпение и упоритост, но се получава много добре. Другия вариант е с макетно ножче или с обикновено ножче с остър връх, както по-нататък ще видите в видеото. Като начало махам от вътрешната част на каската, разкачам подплатата й, за да мога да определя подходящото място за тази цел, където са ушите, около ушите. С въртене, с въртеливи движения успявам да изрежа пяната на каската и така се получава всъщност отвор. Сега нека да поговорим за Bluetooth-а. Playback time, времето за говорене го дават от порядъка на между 4 и 5 часа. Батерията е литиево-ионна, 3,7 волта, 180 мАч. Разстоянието от телефона до слушалките, т.е. после до каската, е порядъка на между 10 и 15 метра, което може да говорите, т.е. използвате. Времето за зареждане е от порядъка на около час и половина-2. Лично при мен за около час и половина се зарежда с зарядното от телефона като конект на слушалките. Хубавото на този Bluetooth е, че има възможност да се пусне навигация. Ако ви звъннат, не е необходимо да пипате каквото и да било, ами просто след второто позвъняване автоматично се вдига и разговаряте. Не са ви необходими ръцете да се разсейвате по време на шофиране. Може да си пускате и музика да слушате, което също е една чудесна екстра. Изобщо много полезно средство при управление на мотоциклет. Ето тук виждате как вече съм изрязал отвора за слушалката едната. След като изкарам парчето, определям колко да бъде дълбочината и го режа на две половини, в зависимост от разстоянието, дебелината на изолацията на каската. Така че долната част я залепвам обратно към дъното и отгоре слагам слушалката. После по обратния начин сглобявам каската, почистваме преди това от буклуците при рязането, които се получават. Пак ви казвам, не е трудно, сами може да си го направите, не изисква кой знае какви умения или инструменти. Ето в случая показвам и с ножче как се прави и то доста сполучливо става. Ето за тази етапа вече ще я разрежа на половина, за да мога слушалката да легне точно до нивото, на което е върха на пяната отгоре. Предварително съм измерил, да знам колко да отрежа. Bluetooth устройството може да се ползва и при Open Face каски. В повечето случаи те дори имат отвори и не е необходимо да се изрязва изолацията на каската. Доста по-елементарно става. Имат слушалките Velcro с лепенка, които се разлепват и се лепват малко по-нататък във видеото, ще го видите това нещо. Когато си конектвате телефона към Bluetooth слушалките, трябва да натиснете средното копче, то е за включване,
да го задържите за 3 секунди и от телефона избирате Bluetooth 8, ще ви излезе източника девайса като наименование, за да дадете възможност да ги свържете. Тук връщам обратно тапицерията на каската, за да видя какво ще се получи, след което я почиствам изцяло каската и с прахосмокачка издърпвам, защото има полепнали частици от стилеопора, който е всъщност вътре. Тия парченца не съм показал в клипа, но всъщност след това ги намазвам с лепило и ги залепвам от вътрешната страна, като върху тях ляга слушалката, за да е на едно ниво с пяната на каската. Кабела, който е между двете слушалки, всъщност остава под тапицерията на каската, като се закопчее и не ви пречи. За около 15-20 минути спокойно може да си го направите, без да бързате, без да сте го правили друг път. Пак казвам, не изисква някакви специални инструменти и умения. В случая тия фрези бях си купил и реших да ги пробвам като вариант, но вие може да се очертаете с нещо друго като шаблонче или около самата слушалка с ножче и да направите отвора. Ето тук другата ми каска, която е Open Face за скутера. Ще видите как всъщност ползвам двойно залепващото, на което има велкро и слушалките могат да се махат, така че ще ги ползвам и за двете каски, тия слушалки. Надявам се да е станало ясно как се инсталират Bluetooth слушалките, да ви е бил полезен клипа. Ако видеото ви е харесало, бих се радвал да дадете един лайк и да го споделите с други ваши приятели. Ако имате някакви въпроси, не пропускайте да напишете коментар в него. Благодаря ви за вниманието и за отделеното време.